Събота сутрин. Време за палачинки. 3 яйца със сол. 1 чаша брашна. С пропорции 2 към 1. 2 чаши мляко. Трябва ни кокосово масло. Псилиум, който накрая ще сложа само 1 ложичка. И тук съм си оставила мача и протеин тиквено семе. След като приключа с палачинките, част от сместа ще използвам, която остане, за да пробваме с тях. Какво евентуално ще се получи. Разпивам яйцата. Добавих 2 лъжици еритритол и ето една такава лъжичка псилиум. Това е напълно достатъчно. Сместа е готова. Сега да котлона, ще го намажа с кокосово масло и запечем палачинките. Котлоните на всички ни са различни, но дръжте температура малко над средната. При мен това е от 1 до 9, аз съм на 7. Така започваме с намазването с кокосово масло. Не е необходимо чак толкова много. Точно както знаете, е доста рядка се приближих така. Но ето горе-долу толкова една палачинка. И така се ги редите няколко. Пропуснах да ви кажа, че от разтопеното кокосово масло може да си добавите една супена лъжица или ако това ви е много, една кафена лъжичка от него вътре в сместа. Първата партия палачинки вече са опърнати от единия край. Ето ги как изглеждат. Обичам да експериментирам, затова докато правя палачинките от тестото, отделих в 2 купички, по-малко от тестото. И сега в едната мисля да сложа протеин от тикан протеин, а във втората мисля да сложа една лъжичка матча. И да направя втори и трети вид палачинки. Пак казвам със същото тесто, просто към него добавям. Ако се получи така, че консистенцията ще стане много рядка, т.е. не рядка, обратното много гъста, ще сложа една-две супени лъжички вътре от ядковото мляко. Хубаво е да ви кажа, че докато правите палачинките, все пак времето минава и псилиума, както знаете, се разтваря във времето, така че ако тази консистенция започва да става гъста, докато все още правите палачинките, не се притеснявайте, може да добавяте или вода, или ядково мляко, за да я разреждате по-маничко, защото той в този момент продължава да се разтваря. И за да не ви стават много дебели палачинките, може да добавяте по-маничко една от двете течности, които ви казах, или вода, или ядково мляко. Какво ще мога да ви добавя като информация за тестото? Аз разполагам с такива готови. Ето, това се стои. Не са лоши. Просто купих ги в случай, че имам да речем 1-2 брашна и не мога да си направя микс, да ползвам този готови. Но тъй като в момента разполагам и с тапилка и с кокосово брашно, имам и елда, и киноа, и какво ли още не в шкафа, предпочитам аз да си ги направя като пропорции. Ще дам тези пропорции тук вътре в рецептата, така че вие имате избор. Готов вариант или сами да си го сътворите. Във втория даже може да си преценяте и някои брашната да ги замествате с други. Най-проблем, както виждате, сега ще експериментирам и с тиквен протеин и с матча. Добавила съм по 2 кафени лъжички еритритол. Значи това е с матча, това е с тиквения протеин. В момента матчата е на котлона. Мисля, че с матча е по-сполучливия вариант. Ето го другия с тиквения протеин. Но разбърквайте сместа по-добре, в смисъл. Ето сега съм оставила недоразвита матча. Това е леко ще ме гарче. Сте любители на матчата, тук е момента да си добавите и ванилия. Аз просто я избягвам. Палачинки с матча вече са готови. Сега в момента са с тиквения протеин палачинките. Внимавайте с водата, тук съм сложила малко повече и те станаха толкова тънки, че едва успях да ги обърна. Малко по-гъсто. Аз сега не мога да сложа брашно, но предпочитам да продължа да се мъча с по-тънки. Мини десертчета с пасирана тиква с еритритол, канела отгоре и накрая орех. А наотдолу това са палачинките с матча.